Добър вечер на всички. Здравейте, приятели, колеги, партньори. Тази вечер темата ни е как да променим нагласите в живота си, да постигнем целите си и да сбъднем мечтите си. Всичките искаме да вървим напред, но как да го направим, за да бъдем по-успешни и по-щастливи и докато постигаме целите си, да бъдем в радост и щастие, а не в борба и в тревога. Аз съм Милена Даракчиева, повечето ме познавате, за тези, които са за първи път. Консултант съм по здравословен живот и здравословна среда към платформата New Era Wellness. Когато човек има мечта и цел и знае на къде върви, светът му прави път. Отваря му врати и сякаш се случва вълшебство. Но защо човек е добре да има мечта и цел в живота и то да започне да изпълнява сега, а не някога или незнаено кога? Утре не е гарантирано и винаги настоящето е най-правилният момент. Много често отлагаме мечтите, чакайки най-подходящия момент, но истината е, че той никога няма да дойде. Ние сами можем да си го създадем, като започнем да изпълняваме мечтите си крачка по крачка и стъпка по стъпка. А нали знаете, никой няма представа какво го чака утре. Затова действието сега е най-добре. Светът е в очакване на подаръка на всеки, който иска да даде нещо на света. Всеки има потенциал и дарба и е готов да даде нещо на света и съответно да получи в замяна нещо на това. Може да има хиляди художници, но всеки има неговата идея. Може да има много писатели, но всеки има своята гледна точка. Така че няма. Магистралата е свободна за всеки, не е заета и всеки носи нещо различно, нещо свое, неговото призвание. Така че наша отговорност е да намерим нашето призвание и да го следваме. Със страх мечти не се сбъдват. Всъщност това е най-големия убиец на мечти. И страха е въпрос на избор, но ние сме хора и това не се случва, но в това няма нищо лошо. Трябва да преодоляваме страховете си и въпреки тях да правим действия, да осъществим мечтите си. Човек не е само физическо тяло, а той е комбинация от мисли, чувства, емоции, преживявания и излъчва това, което носи в себе си. Ако излъчваме обида, гняв, разочарование, тъга, тогава това ще имаме в живота. Успехът, радостта и щастието са на висока вибрация и за да ги привлечем в живота си е необходимо да сме на еднаква чистота с това, към което се стремим. И сега, за да мога да го обясня това, ние не сме това, което си мислим, а сме това, което сме. Представете си, че сте камъче, което пада във вода и прави кръгове. В първия кръг ще се отрази това, което носим в себе си. Ако в нас са се наслоили негативни емоции от това, което преживяваме, дразнене, гняв, разочарование, мъка, тъга, изоставеност, ревност, обида, то на принципа на огледалото ние ще срещаме такива ситуации и живота ни ще ни повтаря, че сме прави. Но всъщност, ако искаме да изменим ситуацията, трябва да променим себе си. И ако реагираме със същата емоция, а не с разбиране, от нас изтича жизнена енергия и живеем в недостиг. По този начин не можем да стигнем и осъществим мечтите и целите си. Чувстваме се изморени и недостатъчно мотивирани да продължим. И всъщност е безумие ние да продължим по същия начин. Започнах малко отзад напред, но всъщност това са онези спънки, които ни пречат да стигнем там, където сме се запътили. Добре е да запомним, не привличаме това, което искаме, а това, което сме. Това, което чувстваме и излъчваме.
това, което усещаме. Така че, за да стигнем мечтите си, е най-добре да тръгнем да се променяме. Сега, как да планираме мечтите и целите си за предстоящата година, за да се сбъднем? За да се сбъднат. Трябва да вземем опита, това, което ни се е случило. Какво се е случило през изминалата година или период? Насочващи въпроси. Нали си приготвихте химикал и лист? Може да си пишете. Какви са били главните събития през годината за вас? Включително и за мен. Какво е предизвикало у нас чувството на радост, щастие и признателност? На какво сме се научили през изминалата година? Какво сме разбрали за себе си, за другите, за света? И всички въпроси, които виждате тук, идеята е да разберем себе си и да видим какво да променим, за да минем по-нататък. Следваща стъпка. Отбелязваме 5 важни събития в живота през изминалата година. Там, където имаме успех, се поздравяваме, празнуваме. Изпълваме се с чувство на благодарност, любов и благословенност. Това са нашите победи. Добре е да ги запомним и да ги отчитаме и да си благодарим за това. Следващата стъпка е да отбележим 5 трудности. Да се радваме, че са зад гърба ни и че не са ни причупили. Продължаваме. Те са били стълбичката за успехите ни. Повече не мислим за тях. Написваме ги на лист, може да ги скъсаме или да ги изгорим. Взимаме само опита от тях. Отбележете 5 урока. Времето ни превръща уроците в мъдрост, автоматично. Необходимо е да ги извлечем. На какво ме научи това, което преживях? С какво станах по-добър от преди? Трябва да сме честни към тези въпроси, за да можем да вземем опита като стълбичка Да. за напред. И сега, преди да преминем нататък, е добре да си направим оценка. Това е колелото на живота, повечето го знаете. То отразява определени сфери и баланса в колелото на живота, в различните сфери на живота, определя успеха в бъдещето. Аз специално разделям здравето и на емоции, защото емоциите са в основата на успеха. Когато имаме положителни емоции, ние се доближаваме до чистотата на успеха, а иначе се разминаваме. Така, сега насоки при работа с колелото на живота. Тук е важно да се отговорим честно от 0 до 10, 0 не е удовлетворен, 10 удовлетворен, на различни въпроси. Имам ли жизнена енергия? Харесвам ли външния си вид? Пия ли достатъчно вода? Движа ли се? Емоции. Кои емоции повече излъчвам? Положителни или отрицателни? Истината е, че не можем да бъдем само положителни. Понякога сме и отрицателни. Това взимаме урока и виждаме как по най-бързия начин да се подобрим. Момент само да изключа този микрофон. Сестра и другата помага повече от. Продължаваме. Извинявайте. Следваща сфера – пари. Парите, с които разполагам, достигат ли ми за жизнените цели? Имам ли средства за развлечение, за почивка? Имам ли средства за обучение? Колко пари получавам в момента? Това са важни въпроси, които ще определят мечтите през следващата година. С какви хора се срещам и общувам? Моето физическо обкръжение, средата. Аз как се вписвам в моята среда?
Има ли негативни хора в обкръжението ми? Кои са петте човека, с които общувам и какви успехи и цели имат те? Може да се снимат и слайдовите. Работа и бизнес. Харесвам ли своята работа? Щастлив ли съм с моята работа? Чувствам ли се щастлив с хората, с които е свързана моята работа? Работата, която работя, доставя ли ми удоволствие или ми изчерпва всичките сили? Семейство и приятели. Какви приятели имам? В какви взаимоотношения съм с семейството си? Имам ли подкрепа, любов и разбиране от тях? Понякога имаме в живота такова семейство и такива приятели, които, нали, приятелите можем да ги подменим, но родителите не, както и семейството си. Понякога приемането на семейството и родителите такива каквито са е най-добрият вариант, защото истината е, че когато ни приемем родителите си и хубавото и лошото, ние не предаваме нищо напред към поколенията. Тоест, ние оставаме някакси незахранени с ресурса на рода си. Така че понякога нещата не са такива, каквито искаме, но ние не бива да реагираме с дразнене, а приемаме, че хората толкова могат и това споделят. Същото е и с спонсорската линия. Приемаме такова каквото е, защото не можем да предадем нататък към партньорите си. Свободно време. Имам ли време за забавление и почивка? Кога последно ходих на почивка? Забавлявам ли се изобщо или живея в тихо отчаяние? Човек трябва да си даде отговор на тези въпроси много ясно, за да си направи приоритети в бъдеще. Отношения. В какви взаимоотношения съм с партньора си? Чувствам ли се щастлив или щастлива във връзката, в която съм? Имам ли любим човек в живота си? Човек, ако иска да работи в тази област, също е конкретен и ясен с това. След като отговорим на тези всичките въпроси, виждаме, ако много от тях са под 2, 3, 4, имаме нужда от подкрепа. Набелязваме нови цели и действия в сферата, в която имаме нужда от подкрепа. Записваме ги и по-нататък ще видите как трябва да си обосновем действията и целите. Така, сега след като сте си направили анализа сами, вие сте наясно какъв ви е живота в сегашния момент. И така, честно си сложете ръката на сърцето и си представете вашето бъдеще след 5 години, ако вие трябва да, ако не направите никаква промяна, какво ще бъде? И другия вариант, ако направите промяна, също какво ще бъде? На слайда, който виждате, точка А е сегашното състояние, точка Б е вариант, в който взимате живота си в ръце и го променяте, а точка С не правите действия, не променяте нищо. И така сега си представете какво ще бъде вашето бъдеще. След като сме набелязали в кои сфери имаме нужда от подкрепа, набелязваме нашата мечта и когато има срок, тя се превръща в цел. Всяка мечта има цена, както провала, така и успеха има цена. За да се случиш нещо, е необходимо да направиш действия, да изградиш умение, да следваш определен път, да се лишиш от нещо в някакво, да отдадеш време на нещо повече, а друго да лишиш. Провала също. Ако не направиш нищо, също има цена. Така че ние избираме
какво да следваме и какво да действаме за напред. Когато сложим срок, нашата мечта става цел. Мечтата се създава в следната последователност. Първо имаме намерение и мисъл в ума си. После пускаме в сърцето си, като я чувстваме и я усещаме, влагаме определена емоция и после я излъчваме в своята реалност. Новото време работи така. Всички мечти са през сърцето и трябва да са свързани сърцето и ума. Има една модерна дума кохерентност, може да я срещнете. Това значи свързаност. Това значи ума да е спокоен, сърцето да е водещо с добродетели. Ако добротата не е на преден план, просто нищо не се случва. И това е начина да сбъднем мечтите си през сърцето си. На какво желаем да кажем да в живота си? Всичко, което искаме да го сбъднем, пишем на един лист, като се дадем една спокойна обстановка. Пишеме всичко, каквото ни е на ум. И след като така изброим всичко, което е ние на сърцето, трябва да определим нещата, на които бихме дали достатъчно енергия. Т.е. трябва да има приоритет, да има фокус. Всичко, което не е толкова належащо, просто остава на по-заден план. А там, където искаме да успеем, даваме енергия. Защото мечтите се сбъдват с качествена жизнена енергия. В радост, щастие и спокойствие. А когато сме разпиляни на много места, нямаме достатъчно сила, за да постигнем мечтите си. Какво е необходимо? Ясна цел, план, задачи. Примерно за бизнес план може да се направим визия за годината, за 5 години, за 10 години. Трябва да имаме месечни задачи, седмични задачи, ежедневни задачи. И така стъпка по стъпка вървим в определения път. Целите, към които се стремим, за които говорих да имаме приоритет, написани на хартия до 10 цели, като първите 3 са водещи. Ако искаме да създадем нови невронни връзки и нови, които създават навици автоматични във времето, пишем ги в продължение на 21-30 дни. Тази модерна дума невронни връзки, това са нашите мисли, които образуват някакви връзки, които ни водят към целта, които ни напомнят за целта. А когато нямаме установени такива нови невронни връзки, нямаме навици. Всъщност успеха се състои в това да изградим автоматични навици, които да са по подразбиране, които дори да не влагаш големи усилия и да вървиш към тях. Какво друго е необходимо да направим, за да вървим по пътя си, без да се откланяме? Вземаме контрол над мислите си и се движим към целта си с действие. Какво можем да направим за това? Една от техниките е да напишем писмо до себе си. Да видим силните си, слабите си страни, да видим какво можем да променим, какво да отложим в живота си, да дадем приоритет на това, което искаме. Утвържденията, те създават нови невронни връзки и след 21-30 дни се превръщат в навици. Но първо е добре да видим нашите ограничаващи вярвания. В тази книга "Плажни пари" автора пише за едни жълти въжета, които са точно те, които дърпат човека, защото ние сме в това, в което вярваме.
Дори и негативното. Ако вярваме, че хората нямат средства, то пред нас винаги ще има такива хора. Ако вярваме, че успехът трудно се постига, ние ще го постигаме много трудно. И затова, за да създадем нови невронни връзки, да станат автоматични навици, е добре да правим утвърждения, обратни на погрешните вярвания. Имам силата да създам живота, който желая. Днешният ден е изпълнен с възможности. Вместо да виждаме трудности, ние виждаме за тях възможности. Винаги може да има едно обръщане. Въпреки, че имаме недостатъци, обичам се такъв какъвто съм. Но истината е, че човек може да промени нещо само когато го осъзнае, когато признае, че има проблем. Едно нещо може да го промениш само когато осъзнаеш, че го имаш. Ако го нямаш, то не е твое все едно и ти не можеш да го промениш. Само осъзнаването на нещо, че е проблем и че то е твое, можеш да почнеш да го променяш. Но ограничаващите вярвания са а, голямата бариера за постигане на мечти. И всъщност, когато виждаме, че нещо не се получава, е просто безумие да продължим по същия начин. Контрол на стреса. Това е важното нещо, за да бъдем спокойни. Всеки има различни хобита и по различен начин отпуска. Важното е да останем отпуснати, ума да е спокоен, за да може да се обедини със сърцето, да бъдат на една вълна. Един го прави чрез молитва. Дишането е начин, по който веднага се отпуска блуждаещия нерв и човека отива в парасимпатиковата нервна система и се чувства добре. Медитацията е начин да се отпуснем от матрицата, от външния свят, за да намерим вътре себе си. Може да е любимо хоби, може да е почивка. Спорта също кара тялото и психически да се отпусне и физическия стрес да се освободи. Защото много често по енергийните ни меридиани някоя негативна емоция застава около някои органи, така настъпват болестите. А самия спорт на движение на мускулите освобождава стрес. Така че понякога дори нищо да не можем да направим, ако направим коремни преси и тук вижте въпроса ви, проблема ви се е решил, защото имам такъв случай. Вече нищо, което не работи, тръгваш да спортуваш и нещата започват да се нареждат. Сега това е една техника, която научих на последното обучение от една известна психоложка Моника Балаян. Тя има една книга Хиперсъзнание, а също има и в нея книга. Нещото, от което искате да се отървете, го изхвърляте в черната точка. Примерно всички стари навици от тази година и всичко, което искате да изоставите, дишате, издишате и го слагате в черната точка, мислено. После всичко, което искате да сбъднете, го прихвърляте в лилавата точка. Този цвят е цвят, който сбъдва мечтите, а черният цвят е поглъщащ негативността. Това нещо работи, аз го пробвах. На едни такива листи имах такива точки, зад гърба ми беше черната, пред мен беше лилавата и мислено вършите си нещо и така сещате се и си мятате това, което искате да се отървете в черната точка. И това, което искате да сбъднете, това пак показва, че когато даваме насока, разкъсват се стари невронни връзки, мисловни модели и идват нови. Истината е, че за да стигнем успех, трябва да се препрограмираме. Така, още една техника от същото това обучение. Мислено си представяте как затваряте врата и
Изричате от всичко, което искате да се отървете. От болест, от безпариче, от всичко това, което искате да се отървете. После отваряте вратата. Това може ли да си го правите в къщи на интериорните врати. Прекрачваш прага, просто ума вижда, че се прави нещо и той почва да свиква и да изгражда нови мисловни модели. Прекрачвате прага на вратата, затваряте вратата и казвате: затварям след себе си, седи си какво. После влизате обратно, отваряте и казвате: отварям вратата на успеха, на поредното ниво, на нови партньори, на достатъчно средства, всичко каквото желаете. По много пъти, колкото пъти се сетите. Истината е на всички тези техники е тяхната повторяемост. И дълбоко в себе си знаеме, че в невидимия свят съществува третата страна, дали ще е Божествения разум, дали ще е Бог, Исус Христос, в който вярвате, у нас невидима сила, която ни помага да случваме нещата. Но всички тези техники помагат ума да стои спокоен. По този начин ума и сърцето са свързани. Само тогава може да отидете на висока вибрация и да се свържете с целта. Защото целта няма да дойде при вас, вие трябва да отидете при нея. Това става само в радост, щастие, удовлетвореност, в ниските вибрации на негативните емоции, на обида, гняв, разочарование. Там нищо не се случва. Случва се само когато сме в полето на радостта и добротата. Ето тук съм с една моя сбъдната мечта. Чувствата и усещанията са това, което ни придвижва към мечтата. Важното е как се чувствате. Може едно да говорите, друго да мислите и трето да отчувствате, и когато има разминаване и няма нужното чувство, нищо не се случва. И сега за тая моя мечта, тук ще ви разкажа, че имах неописуем страх от високо. И дето се казва клин избива, с този делта планер литнах толкова високо и се чувствах толкова радостно и щастливо, чувствах се като на молитвен връх. Така че така се чупят граници, когато въпреки страха си тръгваш да го правиш и тогава невронните връзки се създават веднага. Макар че трябва да ви кажа, че 30 години преди този случай трябваше да минем по един въжен мост и моят 4 годишен племенник мина, а аз не можах и намерих начин откъде да пригазя реката и ги догонвах. И въпреки всичко, след толкова години, успях да преодолея страха от високо. Така че всичко е възможно винаги. Успехът е път стъпка по стъпка. Не става за един ден и с определени действия и емоционална настройка към целта, в определено време и срок, можем да ги постигнем стъпка по стъпка. Асансьор до успеха няма, налага се да използваме стълбите. Иначе няма издигане до върха. Това беше от мен. Благодаря ви за вниманието. Бях кратка и лаконична. Ако имате въпроси, можем, можете да ги зададете. Мога да ви отговоря. Беше ли ви полезна информацията, да попитам аз? Миленка, невероятно беше. На един дъх всичко изслуша. Страхотно. Нали ще го имаме това на запис? Ами, аз правя запис, но предния А, път не се конвертира. Не беше, не дано, беше. защото Молим ние се, не, стане. не можем да запишем всичко. Ами, вярвам, че ще има. Ако не, ще се постарая да го имате. М,
Беше много хубав. Трябва да го осмислим и има толкова много какво да вземем, че безкрайно съм ти благодарна аз. И аз благодаря за доверието. Сега искате ли да направим нещо като една техника за край? Добре. Така може да затворите очите си, да направите 3 вдишвания, да бъдете тук и сега, да усетите стола, където сте, стаята, където сте и може да сложите, не знам дали ме виждате, ръката си на тимусната жлеза. Това е точката на радостта. Ето тук между гърдите се намира. Не знам дали ме виждате. Ето тук. И така леко да потупвате и мислено да си представите, потупвайки всичко това, от което искате да се освободите. Това, което сте преживяли негативно. Това, което ви еде отвътре. Това, което отлагате. Дишате и издишате. И мислено бъдете в тази ситуация и вижте как пускате по една река. Потупвайте. Дишате и издишате и пускате всичко това, което вече не ви е нужно. Нямате нужда от този емоционален багаж. Някоя обида, някоя дума казана на криво. И когато се почувствате достатъчно освободени, представете се пред вас едно бяло платно. Вие сте творец на това платно и на вашия живот. Сложете себе си вътре. Вижте как сте облечени, как се движите, какво казват хората за вас отстрани. Вижте как се чувствате. В тази картина може да сложите всеки, който пожелаете. Може да я създадете където искате и както искате. Обърнете внимание на средата, ако има небе, колко е синьо. Ако има природа, колко е а, свежа, колко е зелено. Вижте на какво мирише. На бор или на нещо друго. И сега дайте светлина на картината. Дайте и цвят, който ви пожелаете. И сега, когато е много, много щастлива, навийте я на руло и я пуснете през главата си. Вижте как минава през лицето ви, през цялото ви тяло, през ръцете, през краката до пръстите на краката. Клетките запомнят новия ви образ, вашата по-добра версия. Сега дишате и издишате през сърцето. Изпълва се цялата стая, където сте, изпълва се целият град, цялата вселена и има вече отпечатък на новия ви образ. И когато сте готови, се върнете тук и сега. И може да дадете знак. Благодаря, Миленджи. И аз ви благодаря. Безкрайно сме ти благодарни, Миленка, за прекрасното представяне тази вечер. Както всеки път, но тази вечер, нали, на А, емоционално ниво ни даде други знания. вижте, личностното развитие и нашата промяна да подобрим себе си е основното, за да успеем в каквото и да е. Да бъдем добри хора, да бъдем добри лидери, да помагаме на хората след нас, да общуваме с колегите и така. Така че това е основното в живота на всеки човек. Ами ако нямате въпроси,
Аз ви благодаря. Днеска беше последната среща за тази година. Ние може би ще има и друга, но в смисъл такъв да работим. Надявам се, че ще се вземем най-добрите неща, които ще доизградим в новата година. И през януари радостни напред към целите и успехите. Благодаря ви. Още веднъж благодаря и весели празници на всички. Весели, Благодаря, благословени Дани. празници. Весели празници от мен на всички. Благодаря ви на всички. Благодарим. От мен весели празници за всички.